Аз от сега да си кажа преди да започне епизода. Днес няма да бъде лесно. Днес съм решил да предизвикам себе си и да опитам да направя бит за 10 минути. За да придобиете представа какво значи да направиш бит за 10 минути, ще ви дам няколко времеви рамки, като изподеля за колко време по принцип правя бит. Обикновено един така нормален трап бит мога да го направя за час. Тук може би ще се питате какво значи нормален трап бит. Нормален трап бит значи да се направи аранжимента, да няма никакви паузи, да няма почти никакви ефекти допълнителни и да няма автоматизации. Общо взето всичките малки детайли, които един артист би харесал, да ги няма. Или поне аз така смятам. Но отвъд това го има и другия аргумент. В опита си като битмейкър, понякога като съм работил с артист, съм забелязал и напълно обратното нещо. Правил съм бит за 30 минути и просто това е бита. Просто защото артиста знае как да подходи към всичко и няма нужда от допълнителни паузи, за да си направи бита интересен. Така че разбирайте, че винаги има някакви части случаи и не е задължително, че след като е направен за някакво време, че бита ще е тъп. Това въобще не е така. Просто забелязвам някаква тенденция в артистите, с които работят, че обичат да има повече детайли. Да има някакви паузи, да се отнемат някакви неща, път да се връщат. Това са малките детайли, които просто подпомагат, когато артиста седне да си пише текста, да знае какво да каже в последствие и да му идват по-лесно фоловете. И сега може би ще се питате колко време отнема да направя трап бит с всичките ефекти, автоматизации и така нататък. Отговорът е между 3 и 4 часа. Признавам си, най-вероятно не съм един от най-бързите продюсери. Затова и сметнах, че ще бъде забавно днеска да пуснем един таймер и да видим какво ще се получи. Така че без повече ви бая, предлагам да пристъпваме към видеото и да започваме с правенето на бита. За целта тук съм направил една доста менте стойка за телефон. Така, телефона ми е отворен, таймерът е пуснат, мисля, че сме повече от готови. Единственото, което искам да кажа е да не очаквате толкова смешки в този клип и очаквайте да трайхардвам през цялото време, защото си нямам и на идея как ще направя бит за 10 минути. Пускаме таймера след 3, 2, 1. Така, приятели, вече официално почна да тече нашето време. Аз първото нещо, за което ще почна да търся, е лупове, защото тук няма да ни стигне никакво време. Почваме да роеме в банките и да търсиме бързо нещо трап. Е, това е емоционално. Така, пускаме го на 150, аз ще забързам малко темпото. За колко време избирахме? Мале, за 1 минута избирахме лупа. Ужас. Ще свириме само едно нещо. Имаше един астроснеяр тук. Така, тук пускаме едни хай-хатовете върват. Сега слагаме кика. Бас линията сега. Ще сложа halftime на флюта. Добре, имам тук време да сложа един ефект. Така, тук за повече баунс ще го добавим е това. Е, така ще го преместим. Да, записвам. Ако ти харесва на къде отива бита и искаш да чуеш още от мене, може да идеш до сайта ми itsacproductions.com. Там ще откриеш над 300 бита, а ако си артист, който вече е записал на бит, но има нужда от озвучаване, може спокойно да пишеш в официалната Instagram страница на AC Productions, а именно кльомба it's долна AC долна Productions. Много бих се радвал да работим и да направим нещо заедно. А сега бягай да гледаш видеото, защото бита стана топ. Така, сега разцепваме на канали. 57 секунди, кога? Why are you running? Обаче ще забавяме тук малко. 4 секунди. Ми за 10 минути това успях да направя. Реших да бъда лаком и сгреших, да се опитам да направя по-фенси аранжимент, ама не стана. Донаправих аранжимента за горе-долу 2 минути. Сега ще озвуча трака. Между другото, от сега си кажа. Много бих се радвал да видя какво мислите относно този бит, относно този чалендж, защото това е нещо така доста по-различно от концепцията на нещата, които правя по принцип. Дали сте зад такива чаленджи, дали имате някакви идеи за чаленджи, които да правя като мюзик продюсър. Доста би ми било интересно да я прочета вашето
мнения и да направя нещо подобно в последствие. И между другото, айде да го направим един път забавно, защото аз знам, че има много продюсери. Аз предлагам след този клип да предизвикаме някой от битмейкърите да направи бит и той за 10 минути. Аз тук съм си харесал един пичага, който от много време го следа, така че съм решил да предизвикаме Говарача да направи бит за 10 минути. За мен би било много интересно да видим какво ще направи той и искам това нещо да стане като, не като тренд, защото то ще е много такъв мини тренд на българските продюсери, но нека направим нещо подобно. Така, айде сега продължаваме към видеото. Нека чуем финалния резултат на моят бит за 10 минути след 3, 2, 1. Това беше от мене, приятели, за този клип. Надявам се ви е харесало видеото. Ако е така, харесайте го и се абонирайте.